Бухтата е новия шампион на... Няма представа коя титул, но той е... Каква подвижност само по тази мазнина. Наистина изключителна здрава структура на скелета. Страхотни мускули под тази мазнина, криещи се в нейните дълбини. Но тези косми на гърба наистина му дават плюс 20 сила. Вените на корема също така. Бухтата е новият шампион. Да ни е честито от България. Оп! Това, какво беше това, дами и господа? Сега ви вземе в момента, айде! Както ви казах, всеки подценява бухтата. Но неговата мобилност е наистина много добра. Опа! Опа! Някой ще влезе вътре. И така. Заключихме сами Зейн в сейфа. И така, даже ще го съборим. Това няма да бъде проблем за бухтата, който разполага с нечовешка сила. Погледнете го. Това тромбонче. Без зъб. С трикосама. Вени на покорема. 5 часа по-късно. 5 часа по-рано. Гледай, какво става? Шон Майкълс е толкова по-висок от нас. Погледни се, бе. Вижте на какво вязаш. Ти не спираш да ядеш. Прав ли съм, ма? Да, прав си, но на мен ми харесва. Аз мисля да си тръгвам, защото всички ви се подиграват и напълни кащите. Не знам дали от дюнерите с нощи, ама... Аз съм Гибо, най-добрият му приятел. Вчера изядохме 3 дюнера и 2 големи коли. Не го подценявайте, момчето, много е добър и много хубави сви...